Подавам официална жалба с адрес до Бог и се надявам на отговор в тридневен срок. Боже мой, аз знам, че си заед и знам, че в разправия не веднъж и два пъти били сме степала. Бъди разумен, Господи, потопни и спрати, че тука вече сме на гъсто, все по-трудно се търпи. Измежду хората плъзна като зараза, а очността напълниха ръцете и сега кръдът ти през газа. Потънаха в мечти за притежания и скоро ще им се смеят и в Албания. С 8 плазми Панасоник гарсонера и скарне, дето вибрира и му топли задника, докато се не превърнаха се в свине. Ето нуждата зове, а оня пък се взе с ротан на дружба 2. Той обича да хитрува, той обича да краде, той обича да купува, но да плаща не. Колата да е с 200 коня, с климатроник с 3 врати, и ако може ей така, да я вземе без пари. И даже не бе, направо да му платят, за да я вземе. Ами че той тия пари от дърво да не ги бере бе. Купува безполезни простоти в мало и надявам се от тях да му приседне дано. И макар че тъй не бе дома, знам, че е твоята воля, аз позволявам си само да те помоля. Прибери си ги, Боже, моля те, Боже, така да се живеем, Боже, просто не можем. Вземи си ги, Боже, ще стане на Боже, но само търви от тях нашите кожи. Вземи си ги, Боже, моля те, Боже, така да се живеем, Боже, просто не можем. Вземи си ги, Боже, ще стане на Боже, но само търви от тях нашите кожи. Малко ме е срам, че влизам в Божия храм, и не защото съм грешник или защото съм пиян. Няма нужда, попе, да ме одимяваш с тъмян. Дошъл съм да говоря с оня, за който ти си сляп и ням. Боже, що ги създаде тие невежи говеда, или просто в музъка им нещо има централна повреда. Иде реч за едно специфично общество, та въпросът ми е простичек. Господи, защо? Тя е видна беге мама, става в ранни зори, закусал весени ядки, е бек в брани храни, упорито мрази и се пази от ваксини. Може би детето и ще боледува някой ден от морбили. Сляпо вярва на реклами, гледа с гала на кафе, на диетичните програми, тя разчита след стране. Щателно изследва лайното си по домашен микроскоп, да не би случайно да е погънала някой прашен микроб. Мъжът ти всяка вечер на маса с ръки и салати, управа политика, псува гласно депутати. Ако стане от той министър, щял да дигне държавата, зато и по път е към спалната. Спива на брабата, щом слънцето залезе, ръката ти да слезе, Боже, без много шуми драма, да си ги вземеш, ако може. Чуй ме, Господи, какво ти разправам и обещавам, църквата в неделя редовно ще посещавам. Прибери си ги, Боже, моля те, Боже, така да се живеем, Боже, просто не можем. Вземи си ги, Боже, ще стане на Боже, но само отърви от тях нашите кожи. Вземи си ги, Боже,